Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на TikTok. Миналият път станахме свидетели на наистина откачени неща. Нека видим какво ни предстои днес. Преди това обаче не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за отстъпки в OZON.BG и Ardes. Искаш ли до вечера да излеземе нека? Много ясно. Пица? Не. Китайско? Е, вчера ядах. Дюнери? Много мазно, бе, мейче. Е, ай, кажи ти тогава къде. Еми, не знам, ме не седна, ти реши. Ужас. Така като стане и Бог не може да му помогне на момчето да реши какво да прави. Когато си видиш снимките от вчерашното парти или дискотека. Але. И отдолу е написано, не знам какво е станало, още не са ми разказали. Вау! За мое щастие, аз нямам такива проблеми. За хората, които ме гледат дълго, знаят, че никога не съм пил алкохол и като цяло обикновено аз съм човека, който разказва историите. А пък това за снимките, или се снимам и веднага се поглеждам как съм излязал, или не се снимам. What? Еха! Мале, тази е много добра, хора. Уоу. Какво ще правят тези? Уаат, как могат да се пребият по този начин обаче? Добре, това определено ми хареса. Но пък е и доста рисковано. Брат, пушиш ли? Да. Знаеш ли тия пари, които си дал за цигари, ще да си купиш Ферари? Ти пушиш? Не. Тогава къде си го паркирал? Къде си го паркирала, вика? В принцип, тук жената е много права. Тъй като има хора от семейството ми, които пушат. И мисля, че успяват да изпушат една кутия цигари за около 1 или 2 дни. А цената на една такава кутия е 8 лева. И представете си за една година колко пари се дава за цигари. Нека сметнем, че една кутия стига за 2 дни. Това са 1500 лева на година. С тези пари, например, човек може да си направи една екскурзия, която после ще я помни цял живот, а не цигарите, които ги пуши всеки ден и само му съсипат здравето. Така че ако някой от гледащите пуши, по-добре е да спрете, не печелите нищо от това. Някога да ви се е случвало сегашната на бившия да е по-яка от вас? Да, и на мен не ми се е случвало спокойно. Само крокодили. Ай? Аман! Добре, това накрая аман много ми хареса обаче. Аман. Какво прави този? What? О, това е много яко. Тези въртат момиче връзка на очите, трябва да целуне нещо. Тръгна към стената, но този се появи. О, това е толкова сладко. Ай. Изненада. Е, значи скапай хора, скапам време, скапам живот. А, не, всичко е наред. Намерих ракият. Ех, тая ракия оправя всички проблеми. Когато не ти отговарям вече 3 минути. Ще зарежа, ще въздишаш по мене. По принцип за 3 минути няма как да се сърдиш на другия, че не ти отговаря. Въпреки, че е много по-приятно, когато ти отговаря на същата секунда. Тези ще правят тест за това как си пасват. И как ще стане тази работа? О-хо-хо-хо! Това определено е мега яко. Ако искате, може да го пробвате и вие с вашата приятелка. Опаля! Време е за преобразяване за Хелоуин. Нека видим какво ще му направят на този. Ай! Уау!
Определено стана много яко. Но аз лично не бих изтърпял да имам такова нещо на лицето. Просто брах, ужас. Дай, дай, жега. Ужас, какво се подиграва. Мале, този тренд ще убие някои хора. И продължава. Мале, що за наглост? Този ще го убие. Бой, бой, удри. Ама този е нагъл. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле, цялата бутилка, горката жена. Ще си пине накрая. Кретина да мариковиш, ей! Пранк с падащи кутии. Мале! О, тези реагираха доста бързо. Тази дори отблъсна кутиите. Тази иска внимание. Зверове! А, не, не, не! Това е толкова гадно! Човека не разбра какво стана. Окей, урок за задно салто в 30 секунди. Първо трябва да скочиш така нагоре. После колената нагоре. Превъртане назад. Абе, аз не вярвам да се получи. Добре, момичето го направи, но според мен тя го е могла и преди това. Единствено бих го пробвал, ако знам, че ще падна на меко. Иначе не бих рискувал да се потруша. Ало, мамо? Да, те ще слушам. Много жестоко се скарахме с мъжа ми, какво да правя? Спокойно, миличка, това го има във всички семейства. Всички семейства се карат, бият се, ще се оправят нещата, спокойно. Всичко ще е наред. Така е. Добре, ми струпа, какво да правя? Струпа, какво да правя, вика? А тя го убила. Ужас. А, не. Не. Това определено ми хареса. Падна картината зад него. Въй. Скара си акъла. Ужас! Hey Siri, call my girlfriend. Which one? Бягай, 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 бягай! Добър ден, ще може ли една фафла? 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 Да. Фафла имах чипа. Не, от тази фафла. Фафла. Мерси. О, това беше яко. О, не. Това после, ако се спука и се върне върху лицето и ще бъде ужасно. Ай, какъв балон. Ще хвърли във водата ли? Всъщност, може да стъпи там, ау. Ама се подхлъзна. Апа. Ай, влюби се, край! Това беше! А сега де? Като не се запозна с нея, ще лепи снимки! Това е сладко! Въпреки, че
шансът да я намери не знам какъв е. Ако е в голям град, почти невъзможно. Оле, пак ли това с колите? Дано е нещо по-различно. Това предното беше и ми хареса. Ами това... А! Добре! А вижте бабката! Добре, това беше топ! Ами, какъв прекрасен финал. Надявам се и на вас този клип да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!